Здравейте на всички от YouTube. В днешното видео ще ви покажа как да се обучите кучето да ляга. Значи бях направил първо едно видео, което кученцето ми беше още малко. В това видео ви показах как да се научите кучето да сяда. Но сега в днешния епизод ще ви покажа как да се научите кучето и да ляга. Нещата не изглеждат толкова прости, защото трябва постоянство. На първо място. На второ място ще ви е нужна храна или просто след като изпълни дадена ваша команда да го възнаградите, като му кажете браво или някоя хубава дума, която да му стопли сърцето. И общо взето е това. Сега с моето куче Хера. Ето и сега ще ви го покажа. Хера, запознай се с хората. Сега ще ви покажа Хера. Тя е много добричка. Порода немска овчарка. Хера. Хера. Седни долу. Аз се тренирам даже и да бяга. Доста е бърза, няма отдържане просто. Абсолютно никакво. Ела тук. Ела тука. Ела тук. При нашите хора от YouTube. Нека да започваме, хора. И така, хора, както казах, ще ви трябват гранули или просто да кажете браво на кучето. Нека започваме. Първо, както споменах в първото видео, давате на кучето да подуши храната, за да може да се изкуши и да я иска, след което почвате командата. Започвате. Легни, легни. Изчаквате няколко секунди. Давате храната и казвате браво. И така повтаряте по същия начин пак. Това. Подушва. Подушва. Легни. Легни. С ръка правите долу. Легни. Казвате браво. И така, хора, аз вече съм на топло, защото навън беше доста студено. Значи исках да ви повторя още веднъж нещата, които трябва да спазвате, за да ви изпълняват кучетата ви командите. Значи, както ви казах, трябва ви храна, която да държите в ръката си. Когато държите в ръката си храна, едно, че кучето има интерес към тази храна, друго, че когато по принцип кучетата, когато си смъкнеш ръката надолу, примерно, когато е близо до теб или примерно е надалеч, няма значение, това по принцип го кара да ляга или да сяда, едно от двете примерно. И по този начин от начало, когато изпълнявате командата, правите така с храната и с това и с ръката, близо да е кучето до вас, това автоматично го кара да ляга или да сяда. В случая да ляга, защото нали, тази команда изпълняваме. И после вече след много тренировки и много труд, вече тогава смисъл премахвате това с ръката. Нали, това смисъл кучето ще се научи да ляга и няма да ви трябва постоянно да правите така с ръка, нали, легни, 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 седни и така нататък. Но помнете, че от първи, втори, трети път забравете да стане да се обучите кучето. Просто няма как да се случи това. Иска доста труд, доста постоянство и просто много грижа и спокойствие. Значи, ако ви е харесал клипа, надявам се да съм ви помогнал. Ако е така, пръснете по един лайк. Обичам ви, до следващия път, приятели.